Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Акцент в прогнозата в близките дни е предстоящото затопляне, но също така и сутрешните мъгли и условията за слани. През нощта над западната половина от страната ще е ясно и почти тихо. Там сутрешните температури на места ще паднат и под 5 градуса. И в котловините ще има условия за слани. На изток ще е мъгливо и с по-високи температури между 12 и 15 градуса. Утре над западна и централна България ще е предимно слънчево, докато в източните райони облачността ще е значителна, но до вечерта временно ще се разкъса и намалее. Вятърът ще е слаб до умерен от северо-исток. Дневните температури ще са между 16 и 21 градуса. Над Черноморието на места в сутрешните часове ще бъде мъгливо. Преди обяд видимостта ще се подобри, а до вечерта и облаците ще намалеят. Максималните температури ще са 17-19 градуса. Над планините ще преобладава слънчево време с временни увеличения на облачността, но ще остане без валежи. Ще духа умерен северо-източен вятър. Ветровито и със значителни валежи ще бъде утре на Британските острови и в северо-западна Франция. Дъжд ще вали и на Скандинавския полуостров, също и на места в Испания и Италия. С повече слънце ще бъде над западната и централната част от Балканите, докато на изток ще се задържи облачно.